Едно штукле. Чаче Явор фана на риба. Ей го Явор, чу с първата му штука. Ние знаем, че няма ни охапе, не е ни за първи път. А той внимава воблера да не е на такова. Че нали знаеш като плесне какво става? Как удари това, видяхте ли как удари? Штука. И това... Това снимане. Как бе, човек? Това трябва да се документира. Явор вади първата си штука. Каза се, че има штука тук. Ама не мога да е Ма такова. хващаше отзад за главата, Явор. Ти много си зле. Е, тук хващаше за врата. Чули ли? За врата. А? Хайде, отходи си. Та няма откача. Помогни ми тук с това. Ти си много зле. Ще звънне. Да, добро парче. Така съм подхилил като... Не снимам. Е, сега ще снимам и с това. Трябва да извън, дай ми кокама. Тони. Какво му казва Тони? Не вие дигай телефона, не моля. Да, снимай. Явор чак му трепе ръката, човек. Да, бе, това е страшна емоция винаги. Явор е така. Обърни я само на широко така. Така. Айде да покажем на целия видео, че сме фанари. Айде да я прибираме вече. Фонари? Да.